рубриката, но задължително ще спомена британските музикални награди, които ще се състоят другата седмица на 2 март в Олто Арина. Те, разбира се, ни привличат нас като европейци, които следят пулса на британската музикална традиция. Кайли Миноуг тази година ще бъде удостоена с наградата Глобална икона. Кайли, която помните началото на нейната кариера, една австралийска сладка красавица, до една наистина зряла жена. Нека да чуем, ако искаш, малко Мъничко, от музиката на Кайли Миноуг. Кайли Миноуг, глобална икона на предстоящите Brit Awards. Миналата седмица ви говорих за Рей. Следете дамата с най-много номинации и за финал Дуа Липа